Та днес ще правим играта Трон. Ето тук може да видите геймплея и. В него, ето това е един играч, който е правил доста завой. Това е друг играч, който е тръгнал нагоре. Ето тук е избрал наляво. Натиснал е, кийъпнал е наляво. Той не е задържал за дълго време наляво, а само за кратко го е кийъпнал, но това дълготрайно е променило посоката му. И той в продължение на много апдейти се е движил до тук. И в някакъв момент е кийъпнал надолу. И след това, това дълготрайно е променило посоката му надолу. Разбирате ли? Искам да имате масива минати места Х и масива минати места Y. За да запомните откъде сме минали. Съгласни ли сте? После може да се окаже, че искаме да имаме няколко играча, а може би не искаме, не знам, ще видиме. Имайте за сега масива... Не, за сега имайте MyX и MyY и посока. Посока може да има 4 стойности, нали така? Тук съм съгласен... Благодаря ти много, Янак. Съгласен съм в тази игра да имате единствена променлива за посока, но ако искате, знаете, че винаги по-готиния вариант е с две променливи, Delta X и Delta Y. Това ще ви е по-лесно. Съгласни ли сте? Може би ще ви е по-лесно, не знам. Една част от кода ще е по-лесна, друга ще е малко по-сложна. Та имайте някакъв начин да съхранявате в коя от четирите посоки сме. И дълга серия от апдейти подред местете играча в тази посока, докато той не кийъпне друга стрелка. Съгласни ли сте? Има ли някой, който иска да... Първо го направете за главата. Първо го направете само за главата. И чак тогава направете минати места Х и минати места Y. Съгласни ли сте с това? Има ли някой, който не знае как да започне? Това е хубава задача за долна група. Е движението на главата, тъй че всеки от вас трябва да може да направи главата според мене. Съгласни ли сте? Едно събитие на 1 април ще изисква да... Тоест ще предлага да си покажете проекти, игри, които сте правили или други неща. За целта искам да се запишете в едни списъци, особено ако родителите ви са разрешили. Ще ги сложа ето тук списъците и силно ви окуражавам да си показвате игрите и да си лафите с тия деца. Кажи. Как се казваше играта? Трон. Слушам те. Ще го напиша като номерца на задачи. Първа задача е... Глава. Това дори не е задача. Да си имаме някакъв начин да помним посоката на главата. Да я сменяме при кийъп на стрелка. И вече трета е задача, свързана с скорошни наши знания, именно масиви, цикли. Да запълваме масивите минати места Х и минати места Y. Да рисуваме и минатите места. И минатите отдавна излезте. Излезте! Говорехте, видях ви кои бяхте. Бяхте двама. Излезте един по един. Това означава,
да не си довършите разговора отвън. Четвърта задача е проверка дали главата минава през минато... Не, дали главата се блъска с минато място. Минато от опашката място. Ами... Мрем. Тази и следващата събота ще си правим трон, ще го апгрейдваме до змия, ще го направим по два различни начина, ще научим нов начин да използваме масиви, за да пазиме по по-различен начин нашето поле и откъде сме минавали. Ще е яко и след това ще може да се захванеме с игри с таблички. Окей? Добре. Сега се готвя да млъкна, освен ако един от вас не иска да каже Яшо, еди що си. Ще сложа още една задача, елементарничка, проверка за излизане от полето. Да наказваме играча.
Слушаме ли се, банда? Ще си разархивирам на ново място code.zip. Ще кръста това място трон на събота. Е в тази папка. Ще си добавя и променливата посока. Много странно, обаче този път ще го направя с една променлива. Може би по-често сте ми свикнали с две, с делта хикс и делта игрък. Когато имам посока, трябва си, да си осмисля какво значи, когато тя е един. Какво си? Посока 0, значи надясно, например. Посока 1, значи нагоре. Посока 2 ще ми значи наляво. Можех да си ги избера и в друг ред. Посока 3 за мен ще значи на долу. Не ми подсказвате. Сърда ви се, подсказвайте ми. При кияп мога да направя нещо по-смахнато и интересно. Посока да става равно на посока плюс 1. Интересно ли е такова управление? Това означава, че абсолютно интересно е. Смахнато е, но е интересно според мен. Е, на тия места няма да се случва това. Ще се случва, например, моя хикс да се увеличава с 1. Само понякога. Само ако... Какво трябва да е изпълнено, за да искам май хикс да се увеличава с 1? Слушам те. Не те чувам. Надясно. Е, така ли се пише? Не, посока е равно на 0. Добре, други бъгове да виждате в кода ми? Слушам тебе. Искам да получа булев резултат. Това го постигам чрез проверка, например, с 2 равната. Ще имам и друг if, ако... Посока е първата, тогава пък моя Y ще намалявам. За да е по-интересно това, ще започвам някъде отдолу, примерно ето тук. И може да видите, че всъщност моя играч се движи яко надясно и може да си смени посоката като кияпна, който и да е клавиш. И ако кияпна още веднъж, сега се движи наляво. И ако кияпне още веднъж, сега се движи надолу. Това са две парчета код, два ифа, които не написах. Може би би било яко, ако кияпне още веднъж, да се завърта обратно в началната посока. Съгласни ли сте? Ако изобщо искам да имам такова управление, смахнато. Много по-логично би било тук да имам мифове. И в зависимост от това кой клавиш е 37, 38, 39 или 40, това били стрелките. Може, мога да ги разбера, като пробвам различните клавиши. Ето сега, например, натискам буквички, но ако натискам стрелкички, ще ми излезнат тези числа. Нали така? Кодовете на клавишите за стрелки били 37, 38, 39 и 40. И в зависимост от тях ще сменям посока я на 0, я на 1, я на 2, на 3. И в зависимост от това колко е посока, в апдейта по различен начин ще променям myhx и myy. Това беше старата част от задачата, която се надявам, че всеки от вас можеше да направи. И в този момент имате право да ми да дигнете ръка и да кажете: гръмни се, Яшо! Аз бях на школи, буден, слушащ, наваксващ, когато пропусна. Правил съм си домашните. Това ми беше трудно. Ти не го обясни добре. Или това ми беше трудно. В тази ситуация няма вие да сте слабата страна, няма вие да сте виновните, аз съм виновния. Иска ли някой да ми каже, че тази част от кода го плаши, а тя не е съвсем довършена? Аз ще ви се сърда, ако сега не дигнете ръка, а после
на компаси не сте направили нищо повече смислено. Моля ви се, кажете ми, ей сега, Яшо, ей това ме затруднява. Това е поведението, което желая от вас винаги. Ако искате нещо да научавате на тази школа, трябва ми казвате, когато е трудно. Днес не си нося кюфте, което да ви предложа за награда, ако някой ми зададе смислен въпрос. Или ми каже смислено притеснение, затруднение. Наистина ли да приема, че всичко ми се разбра? Брем, друга част от играта е да имаме минати хикс, което е масив, минати игрек. Ще ми трябва ли още нещо? Слушам те. Брой минати е променлива, която често използваме, когато искаме да знаем излез на последния ред. Някой от вас започна разговор, ми, ако беше ти, ти излез. Брой минати е променлива, която използваме, когато ще добавяме неща в масив, а и не само тогава. За да знаем от нулев до брой минати без едно, че са нещата. Ами, добре. Искате ли да подсказвам по тая тема за масивите сега? Това е тема, за която съм по-съгласен да се затруднявате, защото отскоро си лафим за масиви. Примерно едно нещо, което сега трябва да съобразите е, че ще имаме добавяне. Т.е. брой минати ще се увеличава и ще записваме нови елементи в тия масиви. И е интересно място, където ще ги добавяме. Предния път, примерно при mouse-up, изстрелвахме нов патрон, после го променихме на друго място да изстрелваме нов патрон. Сега къде в кода ни достигаме ново минато място? Слушам те. Това не е вярно. В function draw не се местим. Това е лесен въпрос. Слушам те. Ей, тук след тия ифове, след всичките ифове, като си ги напишеме, ще можем да си кажем, вече съм на нови myHX и myY. Я да ги запиша в минати. Окей, съгласни ли сте? А в draw какво да правиме за тия нови много места? Слушам те. Как ще ги рисуваме? Слушам те. Ще ни трябва for, който да обходи всеки индекс на минати, че да го нарисува. Аз мога да направя това и по много по-гадни начини. Минати x с индекс 0. Минати y с индекс 0. И сега просто трябва да копна този ред безкрайен брой пъти. И да му сменя на всяко място индексчето. Сега ще е малко по-трудно, затова другия ще го измисля. Те харесва ли ви този начин? Тоест аз не искам да напишете този код. Странно. Нищо, аз ще си го напиша. Вие напишете нещо по-яко, пък аз ще се пробвам да си подкарам този код, защото ме кефи. Кефи ли ме? Не, аз съм вдъхновен. Аз твора. Това всъщност ще работи за първите 40 на минати места. А не, чакайте, размислих. Не искам да ми е толкова голям играч.
Добре, напишете нещо смислено вместо гадостите ми. Много важно е да напишете и да се добавят минатите места в масива. Давайте.
Ето на това място ще напиша кода, който добавя елементи в масива. Той увеличаваше брой минати. И в масива минати с индекс хикс, извинявайте, минати хикс с индекс брой минати, можем да записваме къде е играча. Това е разумното нещо. В минати y на същия индекс ще записваме my y. И това даже ще заработи, мисля. Не, не заработи, не знам защо. Така, излиза, че моя прекрасен код не рисува, или аз поне така бих си помислил. Първите ми борби са да проумея какво всъщност рисувам. И за целта ще видя какво има в брой минати. Извинявайте, в минати хикс. За съжаление, бях така мил към вас да ви покажа и причината за бъга ми. Минати хикс, един бък е, че е празно, то трябваше да е запълнено с минати координати. Но това не е най-ранния ми бък. По-ранен бък ми е, че брой минати е нота number. А защо брой минати може да ми е нота number? Слушам те. Добре. Началният ми бък е ето това. Той е доста прост бък. Може да видите сега, че мога да си избера кога да завия. И между другото, наистина много грозния ми код даже работи. Ако сте много наблюдателни, може би може да забележите, че... Не, това не е проблем, сякаш. Тук има един или два пиксела, но не знам. Този код, според мене, не е перфектно верен. Аз съм го коментирал този код вече и съм ви казал, че настоявам да го написвате друго яче. В тази ситуация бъга не е толкова видим. Ще ми кажете ли какво да оправя по този код, че да съм по-щастлив от него? Също аз мога да ви покажа кода ми, че е видим. Ето сега може да видите, че в минати хикс има 365 елемента вече. Вижте как се принтират масиви с прекалено много елементи. Това е интересно. Ето, например, тук имаме 38. Ето, например, тук имаме ей такива гадости. И може да видите, че нулевия ми елемент е счупен. Виждате ли? Да. Този масив сякаш започва от първи елемент. Защо предизвиках това? Как да го оправя? Искам някой да дигне ръка, слушам те. Този ред съм ви казал, че държа да е последния от добавянето на елемент към неща. И сега вече мога да разгледам минати хикс, че си има нулев елемент. Харесва ли? Добре, една много елементарна задача е да разкарате тази гадост. Съгласни ли сте? И да я замените с цикъл. Друга елементарна задача е ето това да ми го оправите, че посока... Днес говорите много. Не знам защо не видях кой говореше сега. И това е нечестно, защото аз искам да го изгоня. Освен това е нечестно, защото преди малко не изгоних един от вас. И сега, понеже не мога да изгоня, говори ли е сега, който не го видях, той ще се признае ли, моля, кой говореше сега. По тази причина ще изгоня преди говорещия и Иво излез. Ти говореше преди 3 минути, нали? Излез, моля те. Искам да знаете, че Иво, който беше много по-тих, страда заради един от вас, който сега беше много по-шумен. Бихте ли ми го посочили този, който трябва повече да изхвърля от Иво? Ти ли беше юнак с жълтото? Не беше ти. Добре. Моля ви се, бъдете млъкнали. Няма друг час, в който има толкова много време да си говорите. Имаме по 2 часа, 2 часа и половина, в което време е окей да си говорите тихичко за програмиране. Е окей да играете игра.
достатъчно кратко вашата, която току-що сте напрограмирали, колкото да я тествате, нали така? Има най-различни екстри на регламента ми, но докато говоря, ще сте абсолютно млъкнали. Оправете ми избора на посока при Киев. Оправете ми рисуването. И шеста задача е доста по-радикална. Преправете рисуването да рисува само най-новите 1000 минати места. Какво означава това? Ако сме стигнали до 2738 място, изобщо възможно ли е да минем през 2738 места, като екрана ни е само 800 на 600? Какво е нужно, за да... Да завиваме, да. Ако се върткаме насам натам, може да изминаме 2738 места в нашето поле. И ако искаме да рисуваме само най-новите 1000 от тях, кои номера места ще се нарисуват? Слушам те. Браво, бе! Този даже и разсъждава и се усети, че не трябва да рисуваме 1738-то, защото ако рисуваме от 1738-то до 2738-то включително, бихме нарисували колко минати места? Не те чух? 1001. Брем. Ако искаме да нарисуваме само 1000 места, те може да са 1000, от 1739 до 2738 включително. Как си да е? Това всъщност не е толкова важна тематиката. Коя ще е играта ни, ако рисуваме само най-новите минати места? Слушам тебе. Това ще е играта змия. Естествено, една допълнявка е и цикъла проверяващ за сблъсък от задача 5 да е само за новите 1000 места. Осма задача. Нека не са 1000, а дължина и да се увеличават като блъснем ябълка. Съгласни ли сте? Млъкнах, работете.
вместо тази гадост е лесно да напиша цикълче фор около този ред. По същия начин е лесно е тук, например, да напиша цикълче фор, което да огледа. Всъщност сега разбираме една причина, поради която може да се затруднявате с задачата за проверка за сблъсък. Вие не трябва да откривате сблъсък между главата и най-близките части от врата, защото те естествено се блъскат. Вие ще трябва примерно да търсите само за сблъсък сред по-ранни части от опашката. Това ли ви затрудняваше с проверка за сблъсък? Добре. Един начин да направим такава проверка би била for на втория ред продължават разговорите. For проверяван равно на 0, докато проверяван е по-малко, ако го оставим просто брой минати, проверяван да става равно на 1 плюс проверяван. И в облите, в къдравите скоби си представям да имам if с arc widening, разбира се. И нещата, които искам да проверя, дали се блъскат, са главата с някоя част от опашката. Като казвам някоя, ще трябва да е с най-различни части от опашката, затова ще напиша чупените скобки проверяван. И това, което мога да се случва, е да печатам console.log, блъскам се с част. Ето тук да печатам номера на частта, за която съм проверил, че съм се блъскам с нея. Провер. Що не ми е работи autocomplete? Проверявам. Аз ли нещо го сбърках? Май така си се пише. А опашката е дълга. Това е допълнение, което някой мога да каже, че не ми трябва. Обаче аз така ще разбирам дали съм се блъснал с прекалено близка част. Брой минати. Autocomplete. Окончателно реши да не ми работи. Ето сега може да видите, че се печата само част 0 от опашката, защото разкарах един цикъл. И може да видите как се блъскам в някакви ранни части от опашката. Ако можех да завия на... Всъщност, аз мога да направя една шашма. MyHix е равно на 0. MyY е равно на 700. И вече може да видите, че за кратко се блъсках и с ранни части от опашката, нали така? Сега мога да напиша моя хикс, всъщност нямаше нужда да го места с толкова. Сега мога да напиша моя y е равно на 600, моя хикс е равно на 50. И сега мога да видите, че се блъскам и с други части на опашката, като че ли ето тук се блъсках с някакви части на опашката, нали така? И в момента може би се блъскам с какви ли не части, не само с врата ми се блъскам. Съгласни ли сте? Но вие искате да пропускаме и такива случаи като този. Един начин да го постигнем ми хрумва сега и е сложен и глупав. Тук мога да допиша условието и проверяван е доста по-малко от брой минати. Как мога, кой е знака за доста по-малко? Ето това ли е? Не, няма такива глупости, няма доста по-малко. Как да напиша доста по-малко ли е? Слушам ви. Слушам те. Това е обратното на доста по-малко. Си са, така, приемаш даже и случая да са равни. Което... Та аз искам този код да се случва, ако има сблъсък между поле, което даже е много по-ранно. А ти казваш и същото да е окей.
Аз искам да е много по-рано. То винаги ще е по-малко или равно, тъй че твоето условие ще е винаги истина. Слушам тебе с жълтото. Моля? Ама това ти се струва вярно или просто ми се връзваш на глупости и ти искаш да го пробваме? Бре, ако... Това, което винаги съм ви молил, е да имате малък пиштов с малко знания. Минаха ли десетина знания в момента? Имаме ли повече от десетина знания? Може би са точно към десетина, не знам как ги броите. Може би ако броим и или не за отделни знания, може би ги докарваме над 10. Там... Според мен знанията ни са малко и искам да използвате само тях, за да направите велики неща. Например, благотворителна кампания за даряване на средства за деца с заболяване, в която трябва да събирате сърца, в която трябва да... Това е нещо, което може да направите, ако имате фантазия и мерак. Може да го направите само с вашите знания. Слушам те, мъжки. Ако исках да сложа не някъде, не е това мястото. Такова нещо не може. Удивително се слага пред булче и, например, булче е цялата тази проверка. Може би е хубаво даже и нея да я сложа в скоби. Окей? Но това отново няма нищо общо с моето желание да проверявам дали проверяван е много по-малко от броя минати. Слушам ти, Юнак. Това ще постигне обратния ефект. Браво, че мислиш в правилната посока, но каза точно обратното на вярното. Аз би го написал дали проверяван е по-малко от брой минати минус 99. Така няма да гледаме за сблъсък в последните 99 части от опашката. Съгласни ли сте с това? Когато правите пък задача 8, по същия начин ще трябва да игнорирате най-старите минати места, където вече опашка няма. Съгласни ли сте? Може също да допълвате този if и това също ще е тъпо. Аз не бих харесал на това място да допълваме такова условие. Аз бих направил този цикъл изобщо да не върши... Излез. Между другото, Берг се похвали, че нещо му се е получило, което означава, че той не само говори, а и се е разсейвал с програмиране, докато аз преподавам. Така ли е, Берг? Кое ти се получи, ако не е? Моля ти се, не дей да програмираш и да се разсейваш с каквото и да било, докато преподавам. Някои деца дори си позволяват и да дишат. Което... Добре. Щях да ви кажа, че вместо да усложняваме този if, което би работило, по-лесно би било да усложниме, по-малко ще е усложняването на това условие. Ето тук може да напиша. Да не се правят изобщо стъпки за този цикъл. Последните 99-100 стъпки. Или колкото решим, че може да решим, че дълго време може да се въртим в врата си. И може да решим, че друго число е по-подходящо. Ще ви кажа едно число, което е неподходящо. Число като 29 е напълно неподходящо, защото ние със сигурност ще се блъскаме с някои от последните си 29 части от врата. Съгласни ли сте? Защото те са на разстояние по-малко от 29. Ето, вижте сега. Изобщо няма да завивам, никакви шашми няма да правя. За моя изненада не ми печата това. Може би ако напиша 28. Защо компютъра ми е запецнал? Добре, аз мислих, че сега ще предизвиквам бък. Аз мислих, че ще предизвиквам грешно печатане на блъскам се с част. Това не се случва. И между другото мисля, че компютъра ми не реагира добре. Мисля, че имам някакви гадости случващи се. Ще си рестартирам браузъра. Ето сега мога да видя, че да, наистина се случват грешни конзол логове. Виждате ли това? Понякога компютъра ви по свои си причини ще се държи лошо.
по различен правилния начин. Това е правилният начин, който аз ви бях обещал. Ето сега може да видите, че 1459-та част от опашката се блъска с главата ми, която вече е изминала 1489 места. Ми да, това са квадратчета 30 на 30. Ако ги смаля да са по-малки, например 3 на 3, вече този бък няма да го има, може би. Не може би, със сигурност няма да го има. Ето сега може да видите, че това е малко странен начин да решим бъга, нали така? Та сега ми казват. Добре, оправям го да е 31 и бъга няма да се случва. Или мога да предизвикам бъга по някакъв начин. Как да предизвикам бъга си без да се направи истински сблъсък в отдалечена част на опашката ми? Слушам те. Ако завия, това пък каква логика има да предизвика бък? Ти си абсолютно прав, но некадърно обясняваш. Ако квадратчето ми изминава ей так, всъщност ето тук ще го сложа, ще го копна, или то в момента не можеше да се копва. Та, ето такива места изминавам. Тогава поредните квадратчета ще се блъскат с квадратче, което е наляво, нали така? Но ще се блъскат само с последните 30-тина. Ако сега започва да ги слагам от тука нагоре, ще започна да се блъскам и с едно много старо квадратче. Ето това тука. Или извиняйте, даже ето с това ще се блъскам. Та, ти си прав, че ако сега завия, за краткото време, в което завивах, ми казваха, че се блъскам. Вижте как ще спрат тия спамове. Видяхте ли? Ако не разбирате това, кога и дали ще имаме блъскане, сте длъжни да ми дигнете ръка по принцип. Но този път ви казвам, не, не е страшно. Не е ключово да разбрахте колко трябва да е това число. Тук е достатъчно да разберете, че не искаме най-близките части от врата на змията да проверяваме за сблъсък с нея. Съгласни ли сте? Искаме да прескочиме последните и 99 е подходящо число. Как го определихме, не е важен програмистски въпрос. Окей? Ще сложа проверката за сблъсък да не се изпълнява за последните 99 места от змията. Също така, ако поманипулирате този цикъл, ще може пък да не рисувате най-старите части от змията. Съгласни ли сте? И тогава наистина да стане змия. Това бяха подсказките ми за сега. Ще ви трябва такъв цикъл в дрола. Ще е много лесно и безболезнено да си направите адекватно рисуване. Давайте. Има ли хора, които не са направили втора задача? Извиняйте, първа. Завиването. Има ли хора, които не са направили първа завиването? Това е приятелски въпрос. Да, ще кажа, че ако не сте направили първа, не сте за тази група, но ще ви дам и напътствия как да я направите и как да си наваксате. Има ли хора не направили първа? Сега Руми ще се разходи сред вас и ще ви посочи, които не сте готови с първа задача. Първа беше адекватно завиване. Айде още веднъж да попитам, има ли такива, които няма да излъжат и ще си признаят, че не са готови?
Чувствате? Да. Ще се разсъните ли? Мрем. Можем да съхраняваме поредица от данни в нашите масиви. Улицата представлява поредица от къщи. Оценките ви на входното контролно по български език представляват поредица от числа, поредица от стойности. Да, обаче оценките ви от всички контролни по предмета български за всеки ученик не са една поредица, а са може би поредица от поредици или таблици. Съгласни ли сте? Цветовете на пикселите по екрана не са една поредица, а са поредица от поредици. Колко трохи чипс сте натрошили по всяка плочка на пода не е поредица от числа, а е поредица от поредици или таблица. Съгласни ли сте? Доста е интуитивно да си представяме поредиците като нещо така. Те са си нещо линейно, нещо от пространството, което е линия. Доста е лесно е да си представяме други неща като таблица. Малко ни е сложно, но все пак можем да си представим куб от данни, а даже може и да не е пространствен. Поредица от поредици от поредици е, например, всяка ваша оценка от всеки месец по всеки един предмет. Мога да добавя още едно ниво. На целия ви клас, всеки ученик, по всеки предмет, за всяка една учебна година, как ви оценки е изкарвал, е поредица от поредици, от поредици, от поредици. Съгласни ли сте? Време. Можем да създаваме многомерни масиви. До сега създавахме и използвахме едномерни. Те имаха едно измерение, един размер и примерно ето този масив, каква му е големината, ами колкото сме минали, нали така? Примерно ако минеме 1000, извиняйте, това не е един масив, ето това е един масив, това е друг масив, съгласни ли сте? Това е един масив, нали така? И примерно, ако сме изминали през 1000 места, големината му ще е 1000. Окей? Единственото му измерение ще има размер 1000. Знаете колко е важно в такива мигове да дигате ръка веднага, щом се издъня. Веднага, щом бъда неразбираем. Окей? Много е лесно да си представяме тримерните масиви като кубове от данни. Или по-страшната дума паралелепипед. Ето, например, опитвам се да избера най-добрия паралелепипед край мене. Може би ето това, ако не му гледаме. Да, твоето зарядно повече прилича на паралелепипед. Моето има леко обли краища. Думата призма, Ники, значи съвсем друго нещо. Това е Ники. Той, небе, не му се кара, обаче просто той каза нещо грешно. Той искаше да ми помогне, просто е глупав. Не му се карай, че е глупав. Ники, призмата не може добре да бъде добра илюстрация на тримерен масив. Та, много скоро ще започнем да използваме двумерни масиви, за да си съхраняваме какво се случва и с полето ни. И всъщност затова днес започвам да говоря за тях. Ще имаме двумерния масив. Минавал ли съм през? Какъв тип ще са стойностите в този двумерен масив? Слушам тебе. Булеви. Няма да има 15 в никоя клетка от двумерния ми масив. Няма да има 5000. Няма да има зеле. Ще има истина в клетките, през които съм минал, и ще има лъжа в клетките, в които не съм минал. Съгласни ли сте? На JavaScript, за да направим един масив двумерен, трябва първо да кажем, че той е масив. Това
това знаете как се прави. И след това да кажем на всеки негов елемент, да обходим елементите му. Това е ново и интересно. For х равна 0, докато х е по-малко от 800, колкото е размера на игралното поле по х. Х да се увеличава с 1. И сега ще напиша, че минавал ли съм през, ще му дам стойност на хикстия му елемент. Това е едномерен масив, минавал ли съм през, за сега нормален едномерен масив. Аз на него ще му дам стойност на един негов елемент на хикстия. Мога да му дам, например, стойност 15 по 37 минус хикс. Плюс matrandom, умножено по цената на картофите на Димитър Петков, пазара, ама откритите Сергии към Стамбулийски. Сещате ли се за къде говоря? Да не си помислите за павилоните, те са към Пиротска. Добре, айде това ще го посъкрате малко. Ето това ще направим моя масив едномерен, пълен с някакви числови стойности. Едномерен числов масив. Тъпо е да имам числа в масив, в който има думичката ли. Съгласни ли сте? Вместо това, аз бих искал всеки елемент на моя масив да бъде масив. Извинявайте, ето това исках да напиша. Това означава, че ще имам поредица от поредици. Ето това е редче код, което ще написваме от тук нататък всеки път, когато изпитаме нужда да имаме двумерен масив. Сега ще напиша вложен цикъл и за всеки Y от нулевия до кой? До 600-ния. Ще записвам това сега ще, надявам се, и това да възприемете, защото нямам нови неща да ви преподам след. Ето на това място ще напиша два индекса, за да кажа за кой елемент от двумерния ми масив говоря. Това е като да напиша в кой ред и кой стълб от табличката ми бих искал да кажа, че оттам за сега не е минато. Окей? Всеки път, когато искаме да даваме стойност или да гледаме стойност на елемент от двумерен масив, трябва да посочиме двата индекса, които ще ни трябват. Разбирате ли това изречение напълно? Не ли? Много ме кефиш. Говори ми. Кой беше не? Я взимам думата на Нели и Нели ще ми казва, ако нещо не ми се разбира. Искаш ли ти? Сещаш ли се за нещо? Тоест, кое не ти харесва това, което обясних? А този, който каза не, беше? Моля ви се, кажете ми, че не ми се разбира на някаква част от нещата ми. Ще ми се да си вярвам, че е така, обаче има някои така измерители, които показват, че не ми разбирате всичко. Та, моля, между другото, от тук нататък, в този момент поизхвърлихме доста деца. Надявам се, че тези, които сте останали тук, са децата, които им стиска да питат и които искат да програмират. Затова задавайте въпрос, Иво. Аз доста подробно обясних, че на този ред все още имам едномерен масив. И аз на този ред гледам всеки елемент на едномерния масив да стане от своя страна поредица масив. Окей? Ще е много интересно да ви покажа как изглежда конзол. По принцип не искам да правите неща като това, което сега ще направя. А именно искам всеки път да посочвате два индекса, ако масива ви е двумерен, или пет индекса, ако масива ви е петмерен. Докато сега ще свърша нещо за целия масив. Вижте, че console.log може да работи за целия масив наведнъж.
И ето така изглежда моя масив с 800 елемента. Тук има многоточие. Ето така, например, изглежда 317 елемент от моя масив. Ами той бил масив пък с 600 елемента. Съгласни ли сте? Я да видим как изглежда пък 768 елемент. 768 елемент отминавал ли съм през, бил масив. И той е бил масив с 600 елемента. И вече тези елементи са фолсове. Окей? Okay? Разбирате ли това много добре? Аз искам да запазите този ми код едно към едно в втория трон, който ще програмирате. За домашно ще го програмирате. Не, първо, преди да ви кажа домашното, ще направя една аналогия, защото ви показах двумерни масиви. Казах ви, че съществуват тримерни и успяхме да си представим нещо от нашето пространство, което можем да пипнем, като купчето на Рубик. Или като една буца с сирене, което на различни места има дупки на различни места. Буцата с сирене може да е по-водниста на различни места, да е по-солена. И ако по някакъв начин я нарежеме на по-малки купчета, ще може да знаем да съхраним къде каква е консистенцията. Окей? Разбирате ли това? В тримерен масив. Но човек би си казал, а какво пък е, какво е четиримерен масив? И даже може да му отговорят отново пространствено. Ами това е състоянието на буцата сирене през различните дни от седмицата, как се разваля, къде колко е мухала. Съгласни ли сте, че може да имаме четвърто измерение за времето, какво се случва през времето на един тримерен паралелепипед от сирене? И тогава пък някой ще каже, добре, значи петмерни масиви вече са идиотщина. И аз всъщност искам да ви отговоря, ми не, изобщо не сме длъжни да нещо да е пространствено. Например, оценките ви по-български на различните деца, това не е нещо, което реално е таблица. Ние го събираме в таблица, но това са отделни разпръснати деца, които си имат отделни оценки на съвсем, по съвсем различни начини. Ние изкуствено го вкарахме в таблица. Ще ви кажа нещо, което изобщо не е пространствено, но би могло да се съхранява в многомерен масив. Това е пример, който не успях аз да измисля, а един мой ученик преди десетина години в СМГ ми каза, Мияшо, ти, например, знаеш ли, че квартал Люлин има 10 микрорайона? Това не е вярно. Той има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10 микрорайон, но има една част от Люлин, която се нарича Люлин център. Тя не е номерирана и аз ще я номерирам за Люлин 0. Така че моя Люлин ще има 11 микрорайона. Всеки от тези микрорайони има 8 улици. На всяка от улиците има по 7 блока. Всеки от тези блокове има точно по 4 входа, А, Б, В и Г входове. Всеки от тези входове има точно по 13 етажа. Всеки от тези 13 етажа има по 3 апартамента на етаж. Всеки от тези 3 апартамента има по 3 устройства, които излиза вода от тях. Това е мивката в банята, душа в банята и мивката в кухнята. И всяко от тях има по 2 кранчета. И това, например, може да е моя масив, който да се нарича брой бактерии по кранчетата на мивките в Люлин. Ако искам да го създам като наистина... Колко мерен е моя масив? Моя масив има 8 измерения. Всеки път, когато искам да използвам или сменя някой негов елемент, ще трябва да посочвам 8 индекса. И ако, например, ето тук посоча индекс 25, ще е барана извън рамките на масива. Ако посоча индекс 7, окей ли ще е? Нито веднъж не чух верния отговор. То не останаха много други възможни отговори. Защо да посоча индекс 7, ето тук, е грешно? Никой не дига ръка? Или дигаш ръка? Не разбирам.
Слушам те. Защото следващото измерение има само 4, няма 7. Това нямаше никаква логика. Не, въпросът ми е за това измерение, искам да посоча индекс 7. Слушам те, принцеса. Защото предишното измерение... Не гледам... Повтарям, ако искам да напиша, например... Ето, тук ще посоча малък индекс, например 3. Ето, тук ще посоча малък индекс, например 5. Ето, тук ще направя нещо притеснително. Аз твърда, че е притеснително. Ето, тук ще посоча малък индекс, например 1. Ето, тук ще избера на нулевия етаж, примерно в мазето. И там има по 3 апартамента на етаж. Аз ще избера втория. В банята, примерно, на душа. За топлата вода искам да кажа, че бактериите са 205 бактерии. Кой вижда нещо нередно в това, че тук посочих индекс 7, колкото е всъщност размера на това измерение? Слушам те. Първо, извинявай, това беше микрорайон, това беше улица, това беше блок. Кои блокове ги има? Кои индекси блокове има? Никой не ми отговаря нищо, което е близко до истината. Слушам те. Защото има блок 0, блок 1, блок 2, блок 3, блок 4, блок 5 и блок 6. Няма блок 7 е правилният отговор. Когато някой размер ни е 7, имаме елементи от 0 до 6. Браво, браво, това беше верният отговор. Това беше в сила за едномерните масиви, в сила е и за размерностите на многомерните масиви. Окей? Тоест, ето тук, например, можех да посоча индекси 0 и индекси 1. Не мога да посоча индекс 2, защото има само две кранчета на чешмата и те са нулевото и първото кранче. Окей? Има само 11 микрорайона и те са нулев, първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети и десети. Няма 11 микрорайон. Окей? Има 11 микрорайона, няма 11 микрорайон. Разбирате ли това изречение? Парадоксално ли ви звучи? Казвам го нарочно да звучи парадоксално за човек от улицата, обаче ние сме се разбрали, че броиме от 0 до размера без 1. Добре, този масив е илюстрация на това, че може да имаме многомерни неща и те изобщо не е казано, че трябва да мога да си ги представим в пространството като паралелепипед или като таблица, като квадрат или като линейка. Съгласни ли сте? Колко елемента има този масив, не отговарям да ми кажете, не очаквам да ми отговорите число, а сметка. И тази сметка ще е просто какво да направя с размерностите. Моля, дигайте ръка преди да си кажете отговор, или пък ако искате като хор го извикайте. Какво да направя с размерностите, за да разбера общо колко елементи има моя многомерен масив? Добре, възможен отговор е да ги извадя. Да ги съберем е много по-смислен отговор. Значи, един възможен отговор би бил този елемент, Яшо, има 19, 26, 30, 43, 46, 49, 51 елемента ли има моя масив? Не. Не е твой отговор. Колко са според тебе? Или как да ги получиме? Ако не можеш да го сметнеш. Слушам те. Тези числа трябвало да ги умножиме. В Люлин има наистина много... То само в един апартамент има 6 кранчета. На етажа стават 18. Блока по 13 етажа става 13 по 18, което вече е много повече от 51. Ти си абсолютно прав, трябва да умножаваме размерностите. Тъй, че такъв масив може да се окаже проблем за съвременните RAM памети. Разбирате ли ме? Много лесно с многомерни масиви може да направите прекалено голям масив. Внимавайте. Съгласни ли сте? Искам да използвате само двумерен масив. Това е начинът да създадем двумерен масив. Ако искаме да имаме 8-мерен масив като този, ще ни трябват 8 вложени цикъла. Съгласни ли сте? Домашното ви е. От тези задачи така и не направих първа. Не направих втора.
Не направих трета, прекрасно. Четвърта съм я направил. Не, четвърта не я направих. Не рисуваме минатите места. Е, аз какво направих изобщо? Уау! Всъщност мисля, че доста ви подсказах. Не сте честни. Проверка дали главата се блъска с минатото от опашката място. Съм я направил. Така ли е? Преправете рисуването да рисува само най-новите 1000 минати места. Ще е петата ви задача, шестата, седма. Осма задача ви е... Същите неща. Не, играта Трон. В нов проект. Първа, втора и трета задача са си същите. Но пазим полето в двумерния булев. Това означава, булев означава, че няма да има 205 за стойност на броя бактерии, а ще има истина или лъжа за стойност на минавал ли съм през. Трон. И сега много лесна задача ще е проверка за сблъсък и елементарна. Десета е... Десета е втори играч в трон с двумерен масив. Това е лесничка задача според мене. Бе, извиняйте, че ви забавих, може би последното... Не, всъщност още нещо искам да кажа. Да, проверка. Още една лесна задача е, даже по-лесна от девете, проверка за излизане. Света да е кръгъл, т.е. като излеземе от най-отгоре, да се връщаме най-отдолу. Извинявайте, че ви забавих.